Този клип ще получи много нехаресвания. Сигурно ще получи много коментари от тролове. Най-вероятно Киро Брейка ще изхвърли три буркана лиги на пода от гняв. Когато се изправяш с непопулярната истина срещу популярната пропаганда, няма как да очакваш друго. Здрасти, брат! Когато отидох 2016 година в Москва на театрален фестивал, ми направиха впечатление хората в метрото в столицата. Пичове, бях шокиран да установя, че те са далеч по-жални и опърпани от хората в метрото на София. Но далеч не съм открил топлата вода. В своята книга «Писма от България», която прочетох наскоро, руският кореспондент Евгений Утин описва какво виждат очите му в още поробената България, идвайки да отрази руско-турската война. Евгений не е американец, натовец, суросоид или либераст. Пояснявам веднага за ботовете, които ще изпишат своите опорки. Евгений Утин е чистокръвен руснак. А, какво е това? Чудесен път се ширеше пред нас. Красива природа, превъзходно шосе, образцови мостове, мраморни чешми. Къде сме ние? Нима в нецивилизованата, в дивата Турция. Ето турците, мислех си аз, и те са постигнали външен европеизъм, а щом те са варвари, защо у нас няма нито такива пътища, нито такива мостове и чешми? Мога много да заровя в историята и да доказвам само с факти, че хората в Русия в нито един момент от историята си не са живеели богато. Напукна сляпата и неаргументирана симпатия на една малка част от българите към тези географски ширини. В симпатия няма нищо лошо, стига да е опряна на някаква логика и факти, а не на внушения в интернет. Но преди това! Пичове, за да мога да продължа да съществувам тук в клиповите ми, често присъстват спонсори. Днешният такъв са моите приятели от Surfshark VPN, за които вече съм ви разправил. Това е един от големите VPN-и и съответно вашата най-сигурна защита от хакери в нет. Ето и няколкото функции, които наистина си струват. На първо място, включваш VPN-а и можеш да отваряш абсолютно всякакви видеа в YouTube, а и не само. Някои видеосъдържания в интернет са ограничени, но не и с Surfshark. На второ място, няма как да пропусна и функцията Surfshark Alert, която те пази и ти сигнализира, когато изтече твоя персонална информация. А това може да се случи, ако се ровите в неблагонадежни сайтове. 3. Surfshark може да ти спести доста пари, когато си купуваш самолетни билети. Просто пускаш VPN-а и така избягваш ценовата дискриминация. Много самолетни компании обичат този похват, но ти си способен да заобиколиш номерцата им и да си купиш евтини билети. И на четвърто място, повече филми и сериали в платени платформи като Netflix. Там всяка страна си има собствена база данни и с Surfshark си влизаш навсякъде без проблем. С един профил може да се използват неограничен брой устройства, излиза също едва €87 на месец и разбира се, с промокод ЧЕФО получавате още 3 безплатни месеца и спестявате горе-долу още 10 лева. Мерси! А сега нека да обърнем поглед към днешния век и да погледнем Русия в очите такава каквато е и каквато е била винаги. Едно икономическо джудже. Начало с едно друго джудже, ама това е друга тема. Нека да разбием митовете за великата световна сила Русия. Правя го с цената на много бъдещи атаки към моята личност и умишленото си превръщане в сериозна мишена в ширещата се от години хибридна война в България. Избирам страната на истината. Така че ето ви топ 8 мита за мощта на Русия. Мит номер 1. Руската федерация е гигантски и ненадминат производител на всякакви стоки. Произвежда на баба ми, да не ви казвам кое. Ще се доверя на данните от немския сайт statista.com, точно както руските олигарси се доверяват на BMW-та и Мерцедеси, а не на Лади и Волги. Който и сайт да хванете за статистически анализ от прогнилия, упадъчен и ретрограден Запад, нещата няма да са по-различни. Ще се старая да правя паралели както между Русия и България, така и между Русия и Европейския съюз. Да сравним брутния вътрешен продукт на глава от населението на Русия с този на България. Тоест, колко произвежда средно един човек за една година в държавата. Изследването е до 2020 година, затова ще вземем нея за сравнение. Виждаме, че и в двете страни БВП-то на човек е около $10 000. Само че, о, чудо! Прогнозите са за това, че на България ще расте много по-бързо от това на Русия. И до 2026-та, че ще е с цели $3 300 повече. Може да решава това, което има пари, бе! Щом нямаш пари, какво ще...
обичаш ти, бе. Ти нямаш право да решаваш. Само напомням, че България е най-бедната в Европейския съюз. Тоест, ако Русия беше в съюза, то тя щеше да е най-бедната. Само факти. Нека да поставим знак за равенство в случай, че има някаква минимална неточност и да допуснем, че българинът и руснакът произвеждат еднакво малко. Дори да е така, а то не е. Защо е нужно националното ни самочувствие да е като на страна от третия свят, стане ли дума за съпоставка с Великата Руска Федерация? Като цяло тук клипът може да свърши. Мисля, че сравнението за брутния вътрешен продукт и мощта на дядо Иван е абсолютно изчерпателно, ама айде, че сега започнах. Мит номер 2. Русия е велика сила и нейният износ на стоки я прави незаобиколим геополитически фактор. Изнася на баба ми да не ви казвам кое. Русия продава зад граница предимно нефт, газ и дървесина. Тоест тя изнася неща, които по принцип притежава, а не произвежда. Не съм чул някой да си е купил руски компютър, руска кола или руски смартфон. Не благодаря. Данки шен. Тук не искам да чувам само някакъв латабалтизъм и опорки, че мразя някого. Цитирам само единствено факти. А и дори крайните замъглени путлерофили гледат този клип най-вероятно на някой iPhone или Samsung. За 2020 година Руската федерация е на 16-то място по износ в света. 330 милиарда долара. Пред нея с 30 милиарда повече е Сингапур, с население от 6 милиона. Това за мен е падение. 6 милиона изнасят повече от 145 милиона. Боли, не боли, това е истината. Нидерландия с население от 17 милиона изнася двойно повече на Русия. А ако искате, можем да се погаврим малко и да сравним федерацията с единствените истински две суперсили в света, САЩ и Китай. 330 милиарда за Русия към 1 трилион и 400 милиарда за САЩ и към 2 трилиона и 600 милиарда за Китай. Тоест, Русия изнася повече от 4 пъти по-малко от САЩ и почти 9 пъти по-малко от Китай. Кой ще им даде пари? Градивната енергия на прогресивният руски ум надраснал века си с визионерство отвъд пределите на нашите скромни балкански представи се изразява предимно в трошене на вражеска техника. Здравствуйте. Марина, я вот принесла свой айфон. Он мне нафиг не нужен. Вы что, серьезно что ли? Вам не жалко? Мне не жалко. Не жалко? Вражескую аппаратуру. Нужна нам американская продукция. Ну правильно, вот так ее. Дайте мне что-нибудь. Дайте мне что-нибудь. Вот. Смотри, чуть-чуть это уже разбилось, а вы говорили, что не разобьется. Брали здесь, чтобы провести эту акцию. В ответ на американские санкции, которые сегодня опять вступили в силу. И пусть народ Америки посмотрит, что мы можем с ними сделать. С их продукцией. Да, с их продукцией. Да. С этой продукцией. Давайте, девочки. Вообще. Айфончики полетели. Полетели. Вот. Россия без вас, американцев, проживет, а вы без России никогда. Вставай, страна огромная! Вставай, страна дебильная! Според мен тези общо три мозъчни клетки от видеото са се събрали и най-мъдрата от тях е казала: бабушки, у меня есть гениальная идея, как мы можем превзойти експорт 5 милиона в Сингапура? Пора жечь телефона и ведре. Пропагандата у нас направи така подобни видеа да не достигат в полезрението на обществото или пък така те да минават метър. А те най-точно описват алогичните, закостенели, леко ретроградни и крайно ненужни нагласи в руското общество. Моето скромно мнение е, че точно тази народопсихология държи руснаците в подчинение и на материалната бедност, която винаги е царувала там. Значи аз няма да си правя по-добра кола, ще отида да троша някоя лада от яд, че руснаците са измислили толкова мощно и надежно возило. Мит номер 3. Руснаците са здрав, корав и кален народ. Те са сурови животни, които са станали такива заради тежките условия, в които живеят. Царят на Русия често е показвал колко е кален. Напоследък другарят Вова залага на повече ботокси от излязла от пазара плеймейтка, ама айде. Това, разбира се, няма никаква взаимовръзка с живота, който живее народа. През 2019 година средната продължителност в България е била 75 години. В Русия в същата година е била 73. Умира като кучета и няма гроб. България е с най-малка продължителност на живота в Европейския съюз, т.е. ако Русия бяха в съюза, щяха да са най-ранно измиращата нация. Да допуснем, че именно климатът е причината за тази смъртност. Финландия, държавата плътно до Русия, има средна продължителност на живота от 82 години. Или 10 години повече. 10 години повече.
само факти. Мит номер 4. Газпром е ненадминат капиталов гигант. Това е една от най-големите корпорации в света и символ на истинската доминация на Руската федерация. Айде малко факти и една студена вода за троловете. Частта на Газпром в световното производство на природен газ е 10%. Ще вляза за по-подробен анализ в companiesmarketcap.com. Пазарната капитализация се използва от инвестиционната общност при определяне на размера на компаниите, т.е. коя компания е най-голяма. Google са четвърти с 1 трилион и 500 милиарда. Microsoft са трети с 2 трилиона, а най-голямата компания в света е Apple с внушителните 2 трилиона 550 милиарда. Изпуснах втората най-голяма компания в света и всички си казахте, че това е Газпром. Нали? Втора друг път. Втори са Сауди Арамко, нефтеният гигант на Саудитска Арабия. Газпром, мили мои, е на 185-то място с 75 милиарда. А това е най-голямата руска компания. И даже е качила 45 места само от специалната военна операция. Apple е приблизително 34 пъти по-голям от Газпром. Може да решава това, което има пари, бе. Щом нямаш пари, какво ще речеш ти, бе? Ти нямаш право да решаваш. Тук няма американско, руско, турско, гръцко или македонско. Това са само и единствено факти. Боли не боли, това е истината. Боли не боли, това е истината. Мит номер 5. Руснакът живее богато. Виж Москва и Петербург, това е люлката на Европа. Това отново най-често го казват хора, които кракът им не е стъпвал в тайгата. Москва и Петербург действително са впечатляващи градове и го казвам като човек, който е бил поне в Москва. Какво става извън тях? Я да видим. Специално разследване на вестник Новая газета съобщава наскоро, че 30 милиона руснаци живеят без вътрешна тоалетна. 30 милиона. Това прави грубо всеки пети руснак или 20% от цялото население. Тук вълна от патриотизъм се завърта в корема ми, за да извикам гордо, че ние сме с само 15% население с външни тоалетни по данни на Евростат. И на кенефи ги бие. Я малко българска гордост. Я да си знаят руснаците. Какво спират тука газа на държава с повече кенефи? Ето какво още ми прави впечатление. 45% от многодетните семейства в Русия не са включени към централна канализация. Разбирай, всяко второ семейство с повече деца в Русия. Пълен шит, брато. В град Тула, едва на 180 км от Москва, с население от 550 000 души, колкото Варна и Бургас взети заедно, 20% от населението няма досег до нормална тоалетна. Що за политика е това? Що за курс е този? Авторът е направил няколко кадъра на жители на града, редом до своите тоалетни. Това е на 180 км от Москва. 180 км от Москва. И май въобще не случайно. Руската армия последните седмици е уличена в крадене на всякакви миялни, перални и включително тоалетни. Разбирам ги хората, бе. Как да не си пренесеш една тоалетна 300 кг керамика до Новосибирск? Благополучие, просперитет, растеж. Свобода, братство, равенство. С демокрациите е така. Я да видим сега как вървят заплатите. В интернет ще намерите всякакви информации на тази тема, но всички сочат едно. Българинът има по-голяма заплата от руснак. Българинът, брато. Българинът. Според НСИ, в края на 2021 тя е станала 1600 лева. А според немския сайт Статиста, руснакът средно е прибирал по 56 000 рубли месечно, което е 1400 лева. По-богати и с повече кенефи. Аре малко повече самочувствие, бе. Аре по-малко раболепие и страхопочитание към някакви химерни представи за доминация. Нали? И ако не ви изнася истината, скъпи мои тролове и путлерофили, както се казва, чемодан, вокзал, Русия, айде. Мит номер 6. Военната мощ на Русия е абсолютно равностойна на тази на НАТО. Несломим е руският боен дух. България става член на НАТО на 29 март 2004 година, като по този начин влиза във военен съюз с понастоящем 30 държави от западния свят. Ако България не беше част от НАТО, тя би станала лесна мишена за нападение от държави, които не са част от НАТО. Ако не бяхме в НАТО, сега Варна можеше да се радва на освобождение, точно както днес се зарадва и ненатовския Мариупол. По мое скромно влогърско мнение обаче, Путлер не би нападнал 30 държави наведнъж, защото е миролюбив филантроп. Не защото ще му разкатаят фамилията и ще трябва да свършва в бункер като Чичо Ади с Тян Кали в гърло. Предполагам, Финландия и Швеция, като две от най-богатите държави в света, следват известна логика в желанието си също да се присъединят към НАТО, като гледат какъв разбран и диалогичен пичага се почесва на изток. Прекрасен е, незабравим, незабравим. Но разбира се, троловете в България и
им е по-важно да си приберат копейките, отколкото да бранят някакви такива химери като обективно обществено мнение. Те ще ви натъртват във всеки удобен момент колко е важно България да не заема страна. България да е неутрална. България да се наведе. България да е просто една сянка без мнение. Ще барабар с тях и 50% от българските държавници. Точно защото Украйна е военно-неутрална държава и не е част от Съюз, в момента берат плодовете на тези факти. Същото се отнася и за страните с уж военен неутралитет, резултатирал в нападение от САЩ през годините. Казвам го, защото съм наистина обективен. И ако не ви изнася истината, скъпи мои тролове и путлерофили, чемодан, вокзал, Русия. Айде. А сега към съпоставката, отново благодарение на statista.com. Общ военен персонал. НАТО 5 милиона и половина. Русия 1 милион 300 хиляди. Активни войници. НАТО 3 милиона 366 хиляди. Русия 850 хиляди. Въздушни единици. НАТО 20 723. Русия 4173. Хеликоптери. НАТО 8485. Русия 1543. Да продължавам ли? Да продължавам ли? Бронирани коли. НАТО 116 000. Русия 30 000. Фрегати. НАТО 135 Русия 11. Самолетоносачи. НАТО 17. Русия 1. Ако искате, мога да съпоставям и броят на чорапите в куфара на всеки натовски войник спрямо броят на руски такъв. Пак ще излязат 5 пъти повече. И без дупки на палеца, за разлика от руските. Мит номер 7. Евразийският икономически съюз е много по-добра опция за България от Европейския съюз. Евразийският съюз е един европейски съюз wannabe, само дето в него не членуват Германия, Италия, Испания, а по-скоро други икономически чудовища, като Армения, Беларус, Казахстан и Киргизстан. Хайде сега ще се доверя на руски източник, да не кажете, че не съм обективен. Влизам в сайта на Росстат, Федералния служба государствена и статистики. Цъкам английска версия, изненада, празна страница, няма английска версия. Влизам в сайта на Евразийска икономическа комисия за малко статистики. Поредна изненада, статистиката е само на руски. С това ли искате да заложите нашия народ? Човек ще си каже, че нещо се крие от света и обикновените хора, щом умишлено няма версии на английски. Не, не, няма такъв вариант. Това е случайност. Няма почти никаква информация в интернет за Евразийския съюз. Щото ако имаше информация, нямаше да има дезинформация, нали? Намерих обаче независимия лихтенщайнски сайт GIS и ето какви данни пише там, все пак изкарани от сайта на Евразийския икономически съюз. Данните са от 2020 година. БВП-то на съюза е едва 3,2% от световния брутен вътрешен продукт. На Европейския съюз 15%. Евразийският съюз има 2,4% от глобалния износ при 15% на Европейския съюз. Дайте си на пауза този кадър и тази снимка, за да не продължавам да изреждам тази истинска икономическа мощ. България да иска да е в Евразийския съюз е все едно Валери Божинов да играе в Ман Сити и да го трансферират в Ботев Враца. Някак си не ми е много логично. И за десерт, мит номер 8. Руската технология е светлинни години напред. Припомням случай от 2018, когато руски робот, показан по държавната телевизия Русия 24, обявен за достояние на руската техника, се оказва мъж в костюм. Предаване телевизионно супер! Първо е представен абсолютно несериозно за такъв, но в последствие излизат снимки на човешки врат в робота, а после и снимки на самия човек. Това обаче някой човек в Красноярск или Якутия без интернет и само с един стар телевизор няма да го разбере, нали знаете? Пичът ще е убеден колко всъщност са напред руснаците. Ето така работи дезинформацията. Изкривява се общественото мнение в полза на лошите и за сметка на истината. Точно както и у нас. Този клип може да има и втора, и трета, и четвърта част и пак няма да ми стигне да вадя факти какъв мит всъщност е икономиката и качеството на живот в Руската федерация. Ще завърша така. Обожавам руската култура. В надвис съм прекарал няколко семестра, изучавайки най-великите произведения на Толстой, Достоевски, Чехов и Тургенев. Тези, които поставят знак на равенство между литературата и управлението на една държава, най-вероятно никога не са разлиствали подобни автори. Руската култура е толкова велика именно заради мрачните обстоятелства около нея. За съжаление обаче, руската култура не е успяла да направи народа по-просветен до такава степен, че да спре да търпи мизерния си живот и да пожелае истинско развитие. А ние, останалите далечни свидетели на тези процеси, сърбаме братски надробената попара от високи сметки, рекордна инфлация и антибългарска пропаганда, желаеща да ни внуши, че сме по-слаби, по-негодни и по-нищожни от мечката. Този клип цели да покаже, че мечката далеч не е толкова страшна. Трябва само малко смелост да потърсиш истината, да се изправиш очи в очи с пропагандата и да кажеш: руска я пропаганда, иди на...
почивка. Ако този клип ви е харесал, цъкнете един абонамент на канала Чефо. Ударете една камбанка, за да може моите клипове да достигат винаги първи до вас. Не забравяйте също да ме последвате в Инстаграм на Стефан Попов Чефо, за да сте винаги наясно с всички борби и битовизми на моя скромен живот. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф.